Продължаваме нашия разговор с професор Лин Събев на тема документи за Георги Раковски в османските архиви. Една новоизлязла книга. Ето, ще ви я покажа, макар че ще я видите на екрана. Колегите ще ви я покажат от апаратната. С неизвестни съвсем доскоро документи, които хвърлят изобилна светлина върху тази невероятна личност, нали, която всеки българин трябва да знае. Да не говорим, че в, нали, тези документи са издирвани от професор Събе във връзка с 200 годишната. Те се появиха малко по-късно, но това няма никакво значение, когато става дума за подобна фигура като Раковски. Причината е много проста, че обработката на тези документи отнема много време. Да. Трябва да бъдат разчетени, трябва да бъдат преведени. Вие сте перфекционисти, че... Действително иска сега, време. Между другото, нека да не пропускаме, че един наш млад колега, Октай Алиев, от Вятово-Русенско, аз като русенец, все пак не мога да не... на моя роден край, както и вашия търговишки, търговище, да ги похвалим. Да. Той също намери някои така отделни документи и оттам се появи даже едно съмнение, че е роден по-рано Раковски, обаче пък вие категорично показвате, че... Да, аз поддържам и с Октай връзка и във връзка с тези документи. Октай е още студент, нека да кажем. Той е още студент, което е много хубаво, че има млади хора, които се интересуват, издирват документи. Ние обсъдихме този въпрос с него. И в общи линии причината за разнопосочни мнения се дължи на факта, както споменах в първата част, че името на Раковски е дописано в последствие, вероятно една година по-късно, заради което, нали, действително може първоначално човек да допусне, че вероятно рождената му година е 1820, но всъщност по-скоро е 21-а, самия Раковски всъщност. Но самия Октай обърна внимание на един документ, който е сходен с това, което говорихме преди паузата, че, че го издирват Раковски и че въобще много няма... интересен документ. Той, когато го намери, също се допита и до мен и ние заедно го преведохме. Да, спомням си, И той го публикува след това. Една русенска медия отначало. Излезе, после списание Будител даже го пуснахме. И много интересен документ за издирването на Раковски. Той се отнесе за следното, че Силистринският валия, това е от 1864 година, преди още Митхат Паша да стане валия на Дунавския вилайет изобщо. Но тогава Силистринския валия вече е резидирал в Русе всъщност, така че той го пише от Русе това писмо до Великия визир и казва, че се е появил човек, който ги информира, че знае къде се намира Раковски, тъй като, нали, казахме, че той почти от 10 години е издирван от османските власти по едни или други причини, по политически, по икономически причини. И казва, че срещу тази услуга, за да го издаде, иска 25 000 гроша награда. И явно обаче тогава Силистринския валия сам не може да вземе това решение. Струва му се тази сума доста висока. Тя не е малка тази сума. Да, тя действително не е малка за тогавашните стандарти и иска съответно потвърждение от Великия визир дали може да се отпусне тази сума. При положение, че една лира е 100 и няколко гроша там, 100-105 гроша, това е солидна сума. Солидна сума. Аз се опитах да сравня, да речеме, с такава сума, коя само да кажем, че всъщност не е предаден Раковски тогава. Този план пропада. Тези суми не са похарчени. Ако този предател беше получил тези пари, всъщност той може да бъде с тези пари собственик на една половин русенска гемия. Да. Нали, говорим за един все пак плавателен кораб, който носи някакви търговски стоки. Показваме и документи. Бизнес. Вие виждате, драги зрители, сега да не спираме на всеки да обясняваме какво е. Нали, това са част от документите, не сме преснимали всички, но в тях се вижда как всъщност висшата администрация на Османската империя се занимава с водача на българите. И това още веднъж, и то много по-рано от Шнайдер ефенди. Нали, ние много често сме говорили с професор Митев и с Николай Иванов и с други хора, че има реформа в османската държава. Нали, вика се такива западни експерти. Обаче явно и преди това има политическа полиция, която изобщо не спи. Безспорно. А освен това на дипломатическо ниво се водят разговори, в които се говори за съдбата на Раковски. В Австрия, например, османският представител в Белград говори с Илия Грашанин и една от темите, които те обсъждат, е всъщност да се ограничи дейността на Раковски и той да бъде предаден на османските власти. И Грашанин там го сухва някак си. Грашанин го сухва, разбира се. Той пред османския комисар, нали, заявява, ние полагаме всички усилия да му ограничим дейността. Ако трябва, ще го съловим и ще ви го предадем, но в действителност той води абсолютно различна политика от тази.
Тя се държи на политика, както знаем, е според сръбските интереси. Разбира се, когато, но, но интересното случай, да, е, че когато докладва за този си разговор... Но и сърбите не посмяват да го предадат, защото се компрометират пред българите. И когато османският комисар докладва до своя външен министър в Цариград, че е провел този разговор, му обръща внимание, че всъщност Гарашанин е, нали, не е напълно искрен в това, да, което говори. Така че османците са били наясно. Значи, прочути Янаковски. Както виждате, това е четвъртата глава на книгата, в която, третата глава, извинявам се, в която се вижда, нали, именно, че става дума за човек, който въобще не е... значи, сега не да правим сравнение непременно с Васил Левски, с Любен Каравелов, с Христо Ботев, но Левски е конспиратор и той, даже когато вече това документите вие ги преведохте, да, най-големия масив, дяко Левски, те дори не знаят как, не са сигурни как се казва. Не знаят, да, Левски, защото, да, Раковски на практика не се е крил. Не е, да, той е политически дейност, да. Държавен глава на българите в изгнание. Да, на реално, да, погледнато е, да, това. Да. Сега нямаме време просто да се спираме на всичко около легията, но все пак нещо да кажете около легията. Те са... Да, това е интересно. Ние, да, споменахме, че той е ходил, Раковски, в Белгия да закупува оръжие и може би от тая цифра 1500 пушки, да, може би получаваме потвърждение за бройката на хората, които са били в тази легия. Професор Пламен Митев изказа мнение, че може би част от тях са за тези черногорци, но дори и да не са всичките, да, за легията, да, да, всеки случай тя не е 90-100 души, както сметат някои, не, нещо, не, много, много по-голямо. Да, бройно, да. И то модерна система оръжие, нали? Да, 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 да. Сега, значи, опасният Раковски. Много, много така експресивно и същевременно точно сте заглавили тази част. Да, да. Тук включих документите, свързани с неговите съратници и сътрудници, които заради това, че са му сътрудничили, че са били част от неговата революционна дейност, ако самия Раковски не е заловен никога от османските власти, все пак много от неговите, да, съратници са заловени и са много строго преследвани от закона и са осъдени на действително сериозни години заточение в Диярбекир. И тук намерих документи, свързани с разпитите на Никола Киселов, например, с други, да, негови в Тулча, двама българи, които са били част от тази организирана система от идеи за събиране на чети, например, за пращане в България през Дунава. И се оказва, например, двамата българи, които са манифактуристи, продавачи на манифактурни стоки, съвсем нормални, редовни, така тогавашни поданици на империята. Не само редовни, но явно влиятелни, все пак. Манифактуристите, това е почти, да, да, все пак, бизнес. Но не са и много високо в иерархията, да, на революционната организация, но само заради това, че са намерени сред конфискуваните им принадлежности, вещи и книжа, една дописка, и то чернована дописка, до вестник Дунавски Лебед. И за тази, да, чернова е проведен изключително сериозен разпит на двамата и са осъдени на по 10-15. И то с очни ставки, много сериозно, да, да, да. Тъй като те първоначално, разбира се, отричат, нали, че са го писали това нещо, но в последствие се принуждават да, не, да се признаят, да, да се признаят и получават много сериозни наказания от наша гледна точка от времена. За една дописка, която даже не е пратена. За една дописка, дори която не е изпратена и не е публикувана в вестника. И тя даже не е точно против Османската империя, ами по-скоро против гърците. Да, да, тя е, да, дори не е, да, не е против султана, дори. Да, нали? Да, там, да, няма такова революционно съдържание, както обикновено би се очаквало в революционен вестник. Така че... Но виждаме всъщност колко са предохранителните мерки на османските власти, колко са сериозни, за да се спре. От друга страна, само това, ако извинявам се, че ви прекъсвам, да, да, значи, когато ние сме говорили друг път за нашите заточници в Диярбекир, обикновено ние ги свързваме с Виденското въстание или Белоградчишкото, да не ми се обиде някой от двата града, с четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджата, с, разбира се, с Априлското въстание. Ето, оказва се, че има един, или пък да речем, с Хашковското приключение, нали, и с, разбира се, с Араба, Конак и всичко след това, да, но се, да, оказва, да, че има един немалък период, в който всъщност точно хората на Раковски са обект на систематично, така, преследване. Да, точно така, да, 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 да. И са и действително изтърпават пълния си срок от наказание. Да, и към тях няма особена, няма особена милост, да, да, защото има много, към които е проявена амнистия на положението. Да, или амнистия, или да речем облегчаване, или облегчаване на положението. Но точно към този Димитър, който е един от обвиняемите, той изпълнява пълната си
Всъщност, има ли според вас така някаква, сега хипотетично говоря, може би ще се появят в бъдеще и други документи, защото то само това е тулча, това все пак е далече, нали? Безспорно. Всъщност, ние как издирваме тези документи по ключова дума. Да, тоест, да. Нали, ние пишем Раковски, да речем, пишем Георги. Без да подценявам тулча като център на възраждането. Да, и всъщност, до голяма степен, тези стотина документи, които сме намерили до сега, са плод както на систематично търсене, така и на случайност. Винаги може да излезе нещо ново. Значи, вие добавихте така, нова информация към това, което покойният Веселин Трайков е направил, където аз си мислех, че повече едва ли нещо, кой знае какво ново може да се намери. Да, оказва но се, че може. Веселин Трайков казва в преговора си, че все още липсват османските документи от Цариград по повод на биографията на Раковски. Защото Веселин Трайков показва, драги зрители, примерно как с подслушана разговор и то на Френски, който те обаче не знаели, един от неговите съратници е разкрит и по Виденско там има. Да, тоест, да. Значи тулча, без да подценявам тулча, пак го казвам, е така интересно средище, но представям се какво е ставало в Търново, в Пловдив, в така, Карлово, където той пък има познати от следване. Това е работа, която предстои за бъдеще. Да, тъй, че има надежда да се намерят още неща. Много подробни са разпитите на Никола Киселов, да. Който впрочем е от Търговишкия край, от село. Който много подробно в началото на разпита разказва точно организацията на легията. И оттам ще излязат много интересни сигурно детайли. Това е работа, която предстоите първо. Защото за легията по принцип се знае недостатъчно. Защото недостатъчно се знае, а там той е много подробно разпитан точно за организацията на легията. И предполагам, че ще излязат много интересни. И поне от досегашните не представи, не виждаме така, дори и във връзка с Левски, за легията почти не се говори. Да. То не се говори вероятно, защото на фона на организацията на Левски вече легията е нещо отдавна отминало, но... Да, няма и между другото и османски документи много, които да касаят точно легията. Да, но вие показвате, че всъщност османската власт изобщо не ги... Но тя е знаела със сигурност. Игнорира тези и не ги игнорира неща, и не подценява изобщо сериозността. Сега, една от много интересните глави, която поне за мене беше така, не че другите не са интересни, но особено така ме развълнува, това е публицистът Раковски. Защото ние знаем неговата публицистика, тя разбира се пали така характер. Знаем, примерно, баба Тонка и нейния съпруг Тихо Обретенов, това е един от кръжоците. Събират се, четат Горски пътник или четат Дунавски лебед. Тоест, нали, това, или както Захари Стоянов казва, Левски, нали, прочел нещата на Раковски. Раковски станал това, което е станал. Но ето, оказва се, че османската власт това не го подценява. Да, оказва се, че тя е наясно с всички негови издания, с всичките му вестници, които издава, със съдържанието на тези вестници. И документите всъщност свидетелстват, че от една страна османската власт се е мъчила да спре вноса на тези издания в българските земи. Ами, щом кореспондентите на неизплатени дописки се пращат в заточение последни години. Да. Въпреки това, нали, по нелегални пътища, разбира се, влизат така или иначе, сега вече можем да гадаем колко екземпляра. Да, но ето, примерно, за Карлово знаем, за ТТБ, Хаджистан-Лабевски имал. Да, точно така. Доста влизат. Тоест, между Дунавски лебед отначало има легален статус. Да, и те ги засичат това, че са вкарани такива произведения на Раковски, негови печатни издания, вече във вътрешността на страната. Например, за Търново има няколко документа с търновски книжари, които са продавали в техните книжарници. Христо Големия казва как е занесъл на Левски в Карлово един наръч книги. Или пък Хаджи Димитър, който се опитваше за един аптекар, нали, да вкара, че това уж е книга за сифилиса, нали? А това е горски пътник всъщност. И там, когато вече османската власт засече, нали, наричан такива книги, тя също не си поплюва и привиква книжарите и ги предупреждава, че ако не ги... Тоест, тя ги конфискува. Тоест, ако не ги предат на властта, нали, ги грози наказание, съответно. Така че османската власт е следяла много зорко, доколкото може и докъдето може. Не, но това само по себе си показва, драги зрители, как пък... примерно, неговата историческа книга, няколко речи Асенио Первамо, нали, тя е една книга, ние сме говорили за нея почти... Не почти тя, в духа на науката на 19 век, това се е класическа научна книга. Обаче тя се оказва, че също е много също, опасна. Да, разбира се, защото е свързано с миналото на народа и с историческата памет, и, така че... Не, има призив да се възстанови държавността, да. А за готски пътник какво да кажем и за всичко така останало. Че от тази гледна точка е опасна за османската държава. Сега видяхме някъде, ако не се лъжа...
Да, ето го, тази за... Примерно Христо Големия казва как прочел тази книга и още повече се е така запалил, нали, да се включи в революцията. Така че имат... Ето пък тези негови книги, в които безпощадно се заклеймява руската политика към България. Да. Действително, всъщност, трябва да се разглеждат тези издания на Раковски в контекста на огромната, все още неизследвана документация, дори за тези преселения на българи в Русия по това време. Тогава е много население, което и се връща след това, се заселва. Да. С това има изключително богата документация, впрочем. Вие сте професор в Българската академия на науките. А нека да не забравяме, че идеята да има такава академия пак е на Раковски. Разбира се, използва едно много сложно име. Той, нали, обича да някаква българска катаревоса да прави някакъв микс между старобългарски език и новобългарски. Но така. Сега, един портрет се оказва, че е запазен в Казанлъшката галерия. Между другото, видяхме още един портрет, който пък нашия режисьор Константин Чакъров е издирил. Нека да ги видим тези два портрета. Първо да видим този, който Чакъров ни така хвърли светлина, че го има. Не, това е другия портрет. Това е Казанлъшкия. Дайте другия, ако обичате, колеги. Ето го. Сега това може би е пак някаква реплика на Сако, както смята Коста Чакъров. Да, възможно е, да. Но очевидно образа на Раковски е много важен за тогавашните българи. Той е бил разпространяван още по османско време. Да. Нека да видим другия. Вие имате много интересни наблюдения. Да разкажете. Тя е до някъде куриозна история, но е много показателна. Това е много слабо известен портрет всъщност на Раковски. Вероятно правим вече последните му години. Тъй като общо взето няма тази наперена визия на по-ранните фотографии на Раковски. Вероятно вече в напреднала възраст и болна. И то напреднала долбина на 46 години. Да. Но, нали, ние споменахме тук, че е болен от туберкулоза. Историята е следната, че когато Христо тръгва, обикали страната и минава през едно село Царибродско. И там всъщност това е 76-та година, 1876-та година, след, малко след това, юли месец, лятото минава оттам. И той в една механа, в една кръчма, вижда този портрет, окачен на стената и изключително се изненадва, пита кой е този. Всъщност кръчмара не е знал реално кой е, но казва, че преди години е минал някакъв книжар, който заедно с книги е донесъл и този портрет, след което той не се е върнал книжаря, оставил е просто за малко денка си с книгите. И този портрет така остава и те са го закачили на стената и се оказва, че е портрет... Най-публичното място. Той даже Стамболски се изразява, казва как може, нали, това е човек, който с десетилетия, нали, е издирван по дърво и камък и всъщност най-необезпокоявано този портрет се виси в една селска кръчма. Нали, това е парадокса на историята, нали, много често се случва така. Дай Боже, някъде да излязат и други портрети. И след това той обаче го взема този портрет със себе си на свитък и го запазва и 1929 година го подарява на читалище Искра в родния си град Казанлък. И сега е в галерията на художествената галерия в Казанлък изложен. Казанлък има с какво да се гордее. Това е всъщност... Процет от неизвестен автор, значи аз така споделих с професор Събев, че би могъл да е от Тонко, Мутевски, нали? Раковски има, както и Левски, имат връзки с тези хора, художници, изографи, защото е много различен от другите възможни портрети, които знаем, и литографии. Но е хубава възможност да кажем на зрителите, че когато отиват в Казанлък, задължително да се отбият в галерията. То в Казанлък има много други неща, които могат да видят. Освен всичко друго, и още един повод да видят художествената галерия. Ами ние сме в самия край на това предаване. Сега, колкото и да е банално до някъде така и тривиално, но върху какво работите в момента? Аз знам, че вие непрекъснато нещо правите. Вашия работоколизъм е за мен така много, нещо много симпатично. Слава Богу, но става въпрос, че, както казах, много документи има. Тези документи ние ги събираме и си казваме, това е много интересно, това е много интересно. Но след това, когато седнеш да ги обработваш,
отделяш една част и започваш да работиш върху тях. По този начин бяха преведени тези документи за Раковски. Друга част са свързани с Левски. И както тоест, за Левски има още документи, които да, чакат. Да, има, разбира се, да. Още документи. Те първо трябва да бъдат разчетени, да бъдат преведени. Както споменах, този разпит на Никола Киселов, който е много интересен и в който да. Ще излязат интересни сведения за легията в Белград. Има много документи, свързани с Хаджи Димитри Стефан Караджа. Да, това също, така още от сега се запазвам. Да. Искам така, вашето обещание, че ще направим нещо ние и на тая тема. Ние с Виктор Комбов да. Бяхме намерили да, два документа. Да, ги публикувахте. Да. Са, един е тук, даже да, в този нали, там. С осъдените да, и да. С на смърти в този на даже има един такъв заточение документ. В Диярбекир. Но освен тези два списъка да. На четници, има още също няколко документа, начин, свързани да. С потушаването на тази на този нали, с бунт, реално погледнато. Да, две сражения. Ами, за съжаление, обаче, нашето време изтича. Благодаря сърдечно на професор Ден Събев за това гостуване и се надяваме, че така ще имаме поводи да хвърнем нова светлина върху нашата национална революция. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. До нови срещи, уважаеми зрители.